Здравейте в блок 7, аз съм експерт, тук при мен е Нарухината. Къде си? Ай, че не може да става. И снимаме на един къстъм мап. Не знам как се казва, но тук, както виждате, самолет се е разбил. Я да видим какво има в честа. Ай, гледай, че ще вземам нещата. Аз взимам... аз взимам ризницата и той. За риба. Аз имам Тук че... смар за един човек, ама ай, карай. Пука ли ти? Сега на къде да отивам? Не знам, че... С чай взема вълна да имам и за легла. А, така, щом. Това епизод ще е 10 минути. Абе, 10 минути. Не просто техническо е. Тук пише някакви правила, да ги я. чети. На какъв език са, бе? На английски. Ти ми ги... Не са на английски, а отиди виж. Значи не ги четим. На немски. Взимай честа. Да, ще го взема. Какво пише? Тия два били. Това е. Що втори не се вижда? Ще го взема и... Ела тук да претърсим самолета, ама някъде може да има някаква тайна стая. Ме тук, например. Вълна има едно парче. Чай вземе един тук. Дава са. Тук има нещо тайно. Къде? Не, излизам просто го. Аз имам лодка тук. Чакай да разгледаме. Ела насам. Чакай, ела малко да разгледаме нещо. Аз и тук разглеждам. Има нещо като платформа от Cobblestone. ОМГ. Аз се запътвам към един. Не разгледах, няма нищо интересно. И тук май има някакъв чист. Няма въздух, бърто и да. Вей. Качих се на лодката. Аз умирам. Аз ще отивам до дърветата. Ще умра? Как ще умреш, бе? Взема ми живота. Тук този мак. Добре, това никой не го е видял. ОМГ, разби ми са лодката, но нищо, взех си дърво. Ако иска да се телепортира направо. Значи на кроба няма нищо интересно. Вау, някой с зомбита чувам. Те са от мен. Да. Чай тук последно ще разгледам. Аз събирам тук дърветата за саплинги. Клипа пак ще го коментирам час и половина, ама пука ли ми. Има една къща изцяло от дърво, ама не уден планк са лут. Ще отидем да оберем. От земята там на място виждам. Аз го разгледах там. Другия край нямаше нищо интересно. Не, на място виждам лава. Да, аз го видях. Къде се е Содор? Ета. Ние сме паднали на друга планета. Това е... космонавски кораб. Сега тук ще се направя кирка. Събери пясък. Имаме 2 левара. Това е доста интересно. Тук ще вляза в тая Cobblestone къщичка. ОМГ, има крипър вътре. Щупих пясъка и той пропадна. ОМГ, то вече става нощ, ела да направим ли го? Къде ще спим? Но там има една дървена къщичка. Ще направи за двамата ли го, ела? За тебе има пая. Къде е? Там горе. Виждаш ли у нас къщичката? Да. Ела е там. Тук ако има саплинги ги обере. То още едно дърво. Аз съм към не. Да обера дървото. Аз имам 2 левара. Защото тук колко е дълбоко... Да, доста ретарнато ми изглежда. Ма храна има. Направо щупи дърветата. Напред един лежа. Аз имам 2 левара от себе си. Има легло тук. Вътре съм, има 6 стълби и
И карта има тук. Но сега как ще затворим вратата? Спокойно е. Как ще отворим? Тук ще направим една дървена направо, ще щупим и това тук. То тук има легло. Я ми дай 3 дървета да направиш. Аз съм направил 2 легла, бе. То тук има чест, тези нещата. Аз взех тук имам карта, я да я видя. Аз да спрям, лягайте. О, да. И... Тра-ла-ла-ла-ла. И навънки е ден. Вземи торчовите. Моят монитор е доста светъл. О, скелет! Фък. Къде? Ела да си направим такива мечове. Ще направя 2 такива каменни меча. Нати един. Скелета умря. Нати един. Пред пред вратата ти го хвърлях. Дай ми една брадва и да върнем. Брадва. Намерих въглища. О, и аз. И айрон намерих. Ти нали имаш кирка, изкопай ги. Да. И айрон намерих. Я да видя тук дете дърта, какво има там. О, има от зомбита такова месеце. И един кокъл. Тук въглища, айрон, всичко има. Ама много малко айрон. 3 айрон. Тук намерих 4 pleasure плейта. Той мапа прави за един човек, път не го играем с това. Кой ти пука? Има кокълница. Скелет! Писъп! Да те бъв животното. О, взех 2 кокъла имам. 2 крипера ма гонят. Един гачука е гръмна. Взех 2 gunpowder. Тук ако искаш такова от зомбите имам 6 вече. Тук я да видя под тази вълна. Убивай прасета и такива глупости за храна. То къде има прасета, това е тук при мен има много неща. Има кошки, ела. Идвам. Че няма много храна. Аз трябва, сега ще хапна малко зомби. Зомби. Тая вълна ми е чудно бит... Айде да пребием кокошки. Аз тук пребих прасета всичко. Сичи дърва. Той правя в момента. Много съм пич, вада 30 фрейма на малък екран. Трябва... въглища. Там има нещо, после трябва да ходим на към. Тук има някаква редстоун система. Къде? Тук към мене. Малко напред да тръгни. Да, има редстоун система, ела да видим къде се задейства. Има чест тук. Има редстоун и репитър и левър. На тия репитърите. Чай натисни сега, какво стана? Трябва тук да се сложат на определено място. Това не стигат, трябва да сложим репитър. Чай ще я сложа. Редстоун имам тук. Отвори ли са нещо? Ти трябва да ги свържиш, бе. Трябва ми още малко. Свързвай ги, идвай тук, свързвай всичко преди. Аз слагам репитър и пък ти ги свържи. То редстоуновите аз ги слагах, трябва. То тук като го отвориш. Ма гъвиш. Аз тук ще сляда да видя какво има долу. Вой чест има яко. Какво има там? Охо, голстон, 2 диаманта, 1 златна ябълка, седла, левари. И каква е тази система, не разбрах. Ко? За къде води тази система, не разбрах. Ще взема и честа тук. Той се върти в кръг и никъде не води. Аз огъня. Аз имам от прасе тако. Аз съм пълен и трябва да ти дам нещо. Я чакай да разсъждавам като пич. Вау. Направо си вземем редстоун системата, защото тя до никъде не води. Обиколих я цялата никъде. Взимай тук кради редстоун. Вземи редстоун, си го прибирай. Да си имаме. Може да ни потеря.
Ехе, аз какво направих, бе? Аз съм пълен от всякъде. О, аз почвам... дай бързо да отим да си опечем паржори, защото повече... Да, ще взема и левара тук. Печените паржори повече по-нататък. Знам. Тръгва ли да ги опечеш? Ти въглища имаш ли? Имам. О, кравка. Омага. Аз ям зомби в момента. Аз ще умра скоро. Аз тук... Ще вземам нещо сурово, ама дай да отим да опечем. Майде, аз съм до къщата почти. Ти почвай да печеш на сейца. Ма аз въглища нямам, ще сложа дърво направо. Служи си там едно дърво да му пече. Вау. Ай чумал. Слагам от крава. Ако тръгнем долу, ще вземем една риба. Да, бе, аз имам 4 риби. Чакай. Умрям. Няма една риба. Ту ми дай само едно. Колко се сега да ни умра? И какъв е този смисъл нам? Па не знам. Еми, да оцеляваме. Трябва да отидем при там деца спа. Ще търснем всичко, ще обиколим, то тук няма може. Ай, сега ще сложи и да се пече, изчакай. И ти въглища толкова. Сега, тия диаманти ги оставяме стъклото. Оставям всичко тук, където Не, чакай стъклото да го сложим на къщата, да виждаме какво става. Не трябва. Оставим смисъл да не го хабим. То аз друг, ти колко редстоун се взел. Всички. Я ми направи една брадва там. Добре. Диаманти. Диамантите ги остави. Сега ти прави една брадва. Първо една кирка да направи, че нямам. Аз стоям за малко камък. Чай, ела да ти дам брадвата. Аз вече тръгнах за малко камък да взема. Ай, ще ти оставя в честа. Тук има някакъв чест. Ти къде си? Не ми трябва брадва. Аз си намерих диамантите на брадва. Ето те и тука. Да, бе, видях бати куче. Имаше диамантите на лопата и брадва. И един. И друго нямаш. Искаш ли да ти дам едното? Еми, кво? Чакай, аз отивам да отива при оня спаунър. Не ти трябва сега диамантен. Точно, аз имам 2 диаманта, един диамантен меч ще направя. Аз казах, не съм го видял този чест, те нарочно тук са го сложили. Значи трябва да търсим всички често да съберем нещата. Тия 2 диаманта сега ще направя. Голстон ще сложим или няма да сложим? Това сега в къщата, вземаме си храна и тръгваме да обикаляме. В смисъл да се сменим. Тъй тук. Вземаме пилетата. Аз съм пълен, за сега имам и от зомбита кост. Добре. Чакай да оставя повечето работи. Торчо ли имаме ли? Май нямаме. Аз имам 6 торча и голстон. И той събър малко дървето. Тук пак има нещо, ела. Ти от коя страна си? Тук има някакви вълни. Имаш TNT. Аз там уж ги чупех, не видях нищо. Тук имаше направено тъй като кръст, имаш TNT, май трябва да копаем надолу. Еми лопата, брат. Его! Чест! О, хляб и злато. Как ще излизам сега, бе? Така, лесно. Кой имаше? Имаш, аз взех там, той има иначе още. Има кирка. Каква кирка? Диамант. Дай ми я, бе. Виж, тук има нещо айрон. За фермата да се правим. И хлябо, и хляб. Да се взема малко тежко. Тук я да почупа. Дай кирката. Трябва ми. Обичам диамантените кирки. Значи трябва да търсим всичко. Взели всичко честа? Да. Аз отивам при оня спаунър. Не си взел всичко, бе, остал си тук айрон глуповното нещо. Такова. Кой спаунър? Къде отиваш? Оная той от Къбълстон къщичката.
Чакай ма, изчакай ма да се водим. Взимам 2 пилета. Чакай само. Вземай всичките пилета. Само да чакай ма да се водим, че няма да Чакай да на... Тук си имаме за ферма и ми старата кирка. Аз скоро ще спрям клипа, ето ти една лодка. Не ми трябва лодка за книга. Еми да отидем бе. Бе, пешна лодка. Аз пък съм изискани с лодка ще отида. И аз спряме още клипа, още малко. Докато се стъмнява. Мамицата. Аз имам диамантен меч, чак. Взема да се стъмва. Аз пък няма диамантен. Можеш меч от тебе. Аз тук го бях щупил уж. Давай, ти си направиш, защото ти си меча. Аз това мап ще го играя. Аз ще снимам. Аз спирам клипа. Чао. Спирам го, аре, чао.